Няма здравейте! Не познавам човек, който да не може да се регистрира в Infilmit. Не ме звучи адекватно. Първо влизаме в сайтът на Infilmit. Горе вдясно натискаме полето за регистрация. Днес ще се регистрираме като артист. След като направите вашата регистрация, едно от най-важните неща е да направите вашият профил публичен, за да може да достига до повече потребители. След това добавяме обложка на страницата, нашата профилна снимка и допълнителни до 5 снимки, които също трябва да са до 3 мегабайта. Добавяме нашата лична информация, социалните ни мрежи и много важно нещо, трябва да добавим и описание за нас. След това задължително натискаме запази. Професионална информация, трябва да добавим нашите категории, в които попадаме. В случаят може да е повече от една. Добавяме нашата професия и също така може да прикачим CV, ако имаме налично. Отново задължително натискаме запази. Може да добавим и лични характеристики по желание и също така отново, много важно, натискаме запази. И ще сме благодарни да оставите вашият отзив за платформата ни. Това е от мен. Спри.